Хей! От кухнята на шеф Павлов. Понеже моите фенове рязко се увеличават, от двама станаха трима или по-скоро от един-двама, няма значение. Днес реших да ви представя едно бързо ястие, изключително морско. То е, естествено не знам как се казва, ще го кръстим сьомга в Павлов. Така, сега имаме котлет сьомга. Ядки от речни раци, кралски скариди, малко подправки, прекрасния зехтин на Цеков, чери домати, имаме тук малко пресен млечен чесън, който съм нарязал предварително. Скаридите съм ги обелил, изчистил. Оставил съм една-две скаридки да ви покажа, ако не знаете случайно как се чистят. Става бързо и лесно. Така, сега, докато изчистя и ви покажа две скаридки, слагаме малко зехтинец в тигана, пускаме го на някаква средна температура. Така, на моя тъп котон, може би някаква 6-7 степен. Така, и сега скарида почва се отдолу да се бели. Така лекичко, цак. Като обелите първите 2-3 шлюпки, после може да я хванете директно за опашката долу, стискате, цак и издърпвате. После, тук е важната част, срязваме по продължението, изкача едно дебело черво, ето го, което го отстраняваме по този начин. Измиваме скаридата и сме готови. И така с 20-30 бройки кралски скариди. От тук съм оставил две неизчистени. Показвам за втори път. Така. Естествено, както винаги, гледам да се вмъкна в 20 минути, които всеки иска за 20 минути да приготви някакво много вкусно ястие. Така. Ето пак шлюпката, накрая цак опашката фащане, тя се ошлюпва, цепваме я по продължението, скача червото, издърпваме го, сплакваме и сме готови. И така 20-30 пъти, зависи колко скариди искате да имате в ястието. Какво забравихме? Да си сложим чесъна в зехтина. Защо го слагам сега? Той просто за хейтерите на чесъна е подправка. В един момент ще му се загуби изразителния вкус на чесън и просто ще бъде по-вкусно ястието с него. Тоест той към този момент единственото, което ще свърши е да овкуси зехтина. Освен ако Цеков ни направи зехтин с чесън скоро, ще трябва да използваме тази рецепта. Рецептата естествено има някакъв италианско-американски оттенък, привкус, но е бърза, лесна и удобна. Вличавам си малко в началото още котлончето. Така, да не забравяме винаги какво се прави, докато се готви. Пива се прекрасно совиньонче, естествено от Малборо, някъде от там идва. Не като цигарите Малборо, като австралийско Малборо. Така, ето имаме зехтинчето, което вече се овкусява от чесънчето. Така, скаридите нарочно оставам главите, между другото, предават един по-изразен вкус. Така че мукваме скаридите в тиганя. Слагаме естествено и замразените ядки от речен рак. И чакаме лекичко да се повкусят с зехтина и чесъна, което става, т.е. да се темперират. Трябва да се внимава, защото скаридите и въобще ядките, които
виждате, бяха оранжеви по простата причина, че те вече един път са стимвани, което означава, че са попарени, т.е. почти са сготвени. Трябва да се внимава, а скаридите така или иначе те стават много бързо. И ако ги приготвите, имат по-кофти вкус. Така че трябва да се внимава. Затова винцето винаги е важно. Ако тръгнат да се приготвят, веднага сипвате винце. На този етап ги изчаквам лекичко. Така. Сбъркваме. Ще си нарежа малко чери домати. Така, на половинка ги рязвам. Раз, два, три. То няма се вижда, но сега не е голяма философия да си нарежеш чери домати. Ето так. Так. Които най-накрая ще добавя в самия сос. Тоест да кажа, в момента приготвям соса за сьомгата. Тя ще бъде изпържена запечатана в същия тиган, в който съм правил морските дарове. Всъщност, в този случай може би ще използвам друг тиган, понеже е по-голяма порцията. Ще я запечатам в тиган, пак с зехтин, т.е. да изготвим и ще монтирам това цялото допълнение, което е сос с морски дарове и накрая ще я залея с него. Така че в момента имаме филм да сготвим морските дарове първо. И през това време, да не забравяме, човек трябва да се пие във винце. Естествено, винце без мезе не става. Аз предварително съм си нарязал сиренци. Сложил съм му няколко щипки червен пипер и съм го залял с зехтина на кой? Цеков. Топа е, между другото. Сега се сещам, между другото, за сьомгата. Цеков може би трябва да пробвам за тези рибните неща, зехтината, който е с лимон. Това е идейно. Другия път, като ме снабдиш, ще сготвим нещо с зехтина, в който има лимон. Така. Нашите морски дарове се позапечатват, досготвят. Ще отида малко, за да наваксам с времето. Ще станаха 8 минути. Сега хубавите неща някой път може да отнемат повече от 20 минути. Но обикновено тези рецепти са толкова. 20 до 30 минути. Не е като да направиш сърми. Те са готвят цял ден. Или пък чушки червени пиперки с доматен сос. Нали? Първо трябва да белиш доматите, да ги настържиш, да ги обработиш топлинно, после да опечеш чушките, да ги обелиш и прочее. Български хубави вкусни ястия, но ние сега сме на рецептите на шеф Павлов. Те са бързи, лесни, удобни и вкусни. Не винаги са ефтини, но мога да кажа, скаридата я взимам прясна. Първо, защото е най-добре за ястието, предава най-много изразен морски вкус. Второ, една ефтина, неизчистена прясна скарида. Днес взех 20 лева килото, което е супер. Така, почти ми е готова, почти са ми готови морските дарове, за да не ги презготвя. Вече ще им сложа малко, както казахме, какво? Винце. Така, винцето. Да. Това Австралия говоря, бе. Глупости. Нова Зеландия, Малборо. Много съм прост. Този път по-ефтиния бранд Нилсън Клипс ме върши чудеса. Така, слагаме и малкичко винце, което е чудесно. Отпиваме малко. Тайната поправка.
каперси. Can live without. With them can live without them. Така. Слагаме така мощно. Две хубави. Даже слагаме три хубави лъжици каперси. Италиански. Така. Фърляме чердоматите. Аз май още един-два чердомат трябва да сложа. Да. Може би така. Колкото повече, толкова повече казваме чепуха. Това е проблема, когато готвиш с такъв тип котлони, които са много неудобни и работиш в непрофесионална кухня, но това е положението. Така, естествено, жена ми после казва, всичко е ужас, трябва да почистя. Няма нужда аз се чистя, докато готвя. Ето доказателството. Така, естествено, ще трябва лекичко да пръска, няма как. Хубавите неща стават с пръскане. Честен, че така контролираме с температурата на котлона, който е отвратителен, естествено. Почти сме готови с соса. Реално този сос имам два варианта. Сега да го монтирам накрая с малко масло, което е задължително. И другото, което трябва да свършим е или да го оставя в този тиган, да изваря друг тиган, да запечатам сьомката, или ако не са мият много тигани, може евентуално да изсипате всичко в една купа, да направите сьомката в същия тиган и после така, дали ще изцапате купа или тиган, всяка да замисли се това. Така че ще работим с два тигана. Взимам все още един тиган. Така, тигана е готов. Мисля, че и соса ми е почти готов. Сега го монтираме с малко масло накрая, за да придобием малко по-плътен вкус. Така. Ще чакаме да се разтопи маслото, да се монтира с самото олио, да стане една цялостна смес. Превъзходна, може да топиш с топъл хляб, както правят италианците. Може да ядеш и така направо, даже с лъжица, потекоха ми лигите. Но ние ще я довършим да стане топа на шопа. Защото накрая просто ще залееме тази превъзходна сьомга котлети с тази смес. Ще подредим в едно плато и накрая ще се снимаме. Добре, на здраве. Много ровница. Така, мисля, че сме почти готови. Ще направя една бърза проба. Да, ще добавя малко, много малко черен пипер. Също така съм си взел един леко опушен хималайска сол, леко опушена. Така. И сме готови. Сега. Сочно е готово. Мисля, че се получи прекрасно. Така. Ще си измия тази пърница. И който няма мелачка в този живот за боклуци, той не е живял. Ето, скаривите, шлюпките, просто ги набутвам вътре
И вуаля! Айде, довиждане, довиждане! Ще правя реклама и на мелачки за кухня. Само да има кой ми плаща за тая реклама. Сочето ми е, според мен, вече абсолютно готово. Монтирали са всички вкусове, от каперси, морски дарове, чери доматки и прочее, и прочее. Мляс. Варя го. Така, той тиган го оставяме настрани. Фащаме другия тиган. Так. Какво слагаме? От зехтина на Цеков. Так. Предварително сме си осолили сьомгата, естествено. Всяка риба се осолява поне половин час преди готвене. Така. Засилваме тигана, т.е. огъня от тигана. Сега не е хубаво да се запечатва на максимално, но аз, понеже тук гоня и някакво време вече на 16-та минута, Петров ще каже: бро, само ме лъжи, че за 10-15 минути може да сготвиш хубаво ястие. Еми, няма какво направим. Така, в крайна сметка, трябва да са пийни винци и да не забравим мезенците, сиренците. Превъзходно. Така, мисля, че тигана не е готов. Сьомгата. Прекрасна риба, обожаваме. След всички черноморски риби, първо обичам сьомга. Слагаме в тигана. Намалям си малко огъня, защото ще стане страшно. Почвам да запечатвам 2 по 2 парчета с сьомгата. Защо харесвам най-много сьомгата след всички черноморски риби? Защото сьомгата, въобще всяка една вкусна риба, според мене, трябва да й се слага само сол. Почеш ли да й слагаш други глупости, значи тая риба не е вкусна. Така. Взимаме си някаква щипка. По-скоро няма използвам щипка, да не е на руня. Използваме една вилица, една вода. Да се запечатаме сьомгата, т.е. имаме още 6-7 минути да запечатаме 4 парчета сьомга. 2 по 2. След това ще ги изваря в едно плато. Ще ги залея с морските дарове. И сме готови. Никаква философия. Ако говорих по-малко и употребявах по-малко от винената част, може би вече щях да съм готов. Сега да не забравяме, че ми е отнело и 7-8 минути да ще сте скарили. Но вие можете да си ги купите готови. Тоест, купувайте ги винаги пресни, изчистени. Тоест, пак не с такъв цвят, тъмен цвят, не розови, които вече са изчистени и бланширани. Но ги продават пресни, изчистени. Тоест, това, което показвах, шлюпката, те им махат и главите в повечето случаи. Аз не обичам да махам главите, защото в главата има хайвер, има други неща, само сканират да ги знае. И придава един по-хубав вкус. Така, моята сьомга се запечатва успешно. Ще ви усиля малко каперкуслон. И може да прибера някои неща. Сиренци, да не забравяме. Са бялото вино е лудо. По-хубаво от българското сирене няма за мезе на всяко вино. Било то бяло или червено. Така. Сега дойде да не сложа малко лев в чашата. Това е много лесно. Така. Да сипя малко вицми.
Много прибера да си идея. Така. Обръщаме за втори път сьомгата. Започнаме да се запечатва. Сега, някои обичат да печекват по-англе, други обичат по-сготвена. За мен трябва да е средното положение. В момента, в който е запечатана изцяло и видите, че кожата е хрупкава, тя вътре вече е сготвена. Дори да е леко малко повече розова и ви се струва сурова, това не е вярно. Така. Точно на 20-та минута двете ми рибки са готови. Тоест мога сега да ги изкарам, да ги сложа в платото, да им сложа от прекрасната добавка, която направихме предварително, и сме точно на 20-та минута, Петров. Така че просто аз ще изчакам в крайна сметка да ги извадя, да ги сложа, да ги погледнете как ще изглеждат в платото, да е красиво, и това ще прави видеото, така че ще има на 25-та минута. Ще си взема лопатка. Хоп. Тая ми се чупи. Ще сгубявам в платото. Ясно, сьомга за това я харесвам. Тя също е много нежна риба всъщност. Не, Стефан, не си този път прекали. Явно исторически накрая няма да е толкова красиво. Ще е вкусно. И какво да се прави? Рисковите на живото предаване. Така или иначе, нещата се получиха. Тези два котлета, между другото, леко ми се разпаднаха. Първо, защото не използвах лопатката по-рано. Второ, са по-тънкички. И обикновено така се получава. Няма значение. Сме готови. Така, приготвил съм си, забележете, табло във формата на риба. Важдаме сьомгата. Олиото, веднага ще сложа другите два котлета. Застава. Защото ние сме трима в нашата къща, с Роко 4. Но той не получава порция, но ние винаги изяждаме една порция повече или изяждаме на следващия ден. Тази рецепта може да ядете и 2 дена по-късно, което държите в хладилника. Така, сега ще сглобя естетически моето блюдо. Така. Ще му предам търговски вид, като на Мишлен ресторант. И сме готови. Да ви го покажа. Уау! Красота! Пък колко е вкусно. Ами, както казват американците, that's all folks for tonight.
Stay safe. Обичам ви. Чао.